екипът в програма Здраве среща с водещи български лекари. Възможност за личен телефонен разговор. Да поговори спокойно с специалиста, който ти е необходим. Това е толкова просто. Телевизионен консултант на програма Здраве. Канал 1 на Българската национална телевизия. През изминалата седмица получихме изключителен брой обаждания след излъчената консултация с доцент Андрей Андреев, свързана с новия метод за лечение на катарактата чрез лазер. Много от вас пожелаха продължение на темата с изтъкнатия очен хирург. На редакционния ни телефон 74 11 10 очакваме вашите предварителни въпроси към доцент Андреев и за други очни заболявания. Телевизионен консултант днес. Да спасим децата от грипа и неговите последици. Кои са най-честите усложнения при децата? Доцент Петко Минчев, водещ специалист по детски белодробни болести. Възможност за личен телефонен разговор след 20 минути. Смеете ли се често? А знаете ли, че смехът е от решаващо значение за вашето здраве? То е най-важният показател за емоционалното ни състояние, защото чрез него се зареждаме с положителни емоции. Десет минути смях се равняват на 20 минути фитнес. Ежедневният смях е и най-добрата аеробика срещу стреса. Ако не можете да си позволите активен спорт, създавайте си повече поводи за веселие. Доказано е, че жените се смеят по-често от мъжете. С течение на времето обаче, ние се смеем все по-рядко. А досетихте ли се, кои са най-жизнерадостните същества? Разбира се, децата. Според учените, мълчуганите до 6 години се смеят по 100 пъти дневно. Те реагират непринудено на всичко и реакциите се изписват на лицето им. Внимание, родители! Липсата на смях у децата ви е сериозен сигнал за проблеми. Смущения в сърдечно-съдовата система, дихателната или отделителната притъпяват желанието им да се смеят. Обърнете внимание, причините могат да бъдат и проблеми в опорно-двигателния апарат. Усетите ли отсъствието на смях, червената ви лампичка трябва да светне. В една берлинска болница лекарите установили, че болните деца оздравяват по-бързо в компанията на палячовци. Смущение и в емоционалното състояние могат да бъдат причина за мрачното лице на детето. Не чакайте дълго, установете причината и когато видите, че то отново се усмихва, ще се усмихнете и вие. Гръбначно изкривяване втора степен. Гръбначният стълб има изкривяване в дясно. Както виждате, има асиметрия на раменните линии. Дясно е по-високо, асиметрия на лопатките, на талийните триъгълници, наклон на таза. Интерскапуларно пространство. Пространството, което е от гръбначния стълб до долния ъгъл на едната лопатка и на другата. В дясно разстоянието е много по-малко, отколкото отляво. И когато застане мирно, то не коригира. Това значи, че е структурно изменение на гръбначния стълб. Всички знаем какъв бич за здравето на младите са гръбначните изкривявания. Доктор Киряков, вие като специалист, как бихте дефинирали проблема? Действително, гръбначните изкривявания са един сериозен проблем в училищната възраст. И за да демонстрирам това с цифри, ще кажа само, че наблюдаваме различните социално значими заболявания, които в училищата са от порядъка на 1, 2, 3, 5 деца от различните групи. А гръбначните изкривявания са от порядъка на 120 до 240 деца само в едно училище. Този проблем е повсеместен, решава се на различни места по различен начин. Различното при нас, това, което ние правиме, че подхождаме към проблема комплексно. На първо място, ние се опитахме да ангажираме обществеността във всичките й форми. Благодарение на това, че ангажирахме общината
специално отдел просвета с началник госпожа Иванова. Ние имаме в момента кинезитерапевт, една дългогодишна специалистка Рени Стойкова, която организира фактически цялата работа в борбата с тези заболявания. На първо място тя организира заедно с училищните лекари ежегоден преглед на първите класове и това се прави навсякъде. Ние обаче констатирахме, че това не е достатъчно и тъй като нямаме възможност да обхванем всички класове, направихме един повторен преглед в пети клас, което също е като контрола за работата ни през първите 4 години и като един коректив на тази работа по-нататък. Пак благодарение на Рени Стойкова, сега във всичките ни училища, разбира се, с разбирането на просветата, във всичките ни училища работят групи по лечебна физкултура. Такава група работи в поликлиниката, предоставена е от директора ни, господин доктор Петров, е предоставена базата, която се ползва за деца с по-тежки степени на гръбначни изкривявания. Освен това, използваме базата на 22-ро училище, един много хубав басейн, където децата с гръбначни изкривявания могат да плуват. Не само това, пак със съдействие на общината, използваме и басейна Спартак, който е на наша територия. И особено през лятото, безплатно, от същата група деца посещават басейна. Те не само изправят своите гръбначни изкривявания, но и укрепват своето здраве, което не е без значение. Според ортопедите специалисти, предпоставка за гръбначните изкривявания, както в ранна детска възраст, така и в активния период на растеж, често са неподходящите битови условия, статичното положение, в което ученикът дълго време престоява в училище или у дома при усвояване на учебния материал. Това води до трайни деформации и болести на костната, сърдечно-съдовата и други жизнено важни системи. Съзнавайки важността на този проблем на базата на наблюдения и практически опит, кинезитерапевтът Кристиян Тактаков създава апарат, служещ за самоконтрол на правилната поза на гръбначния стълб. Изобретението е наградено с златен медал на изложението за иновации, състояло се в Брюксел миналата година. Ще трябва да регулирам още малко, да го втегнем. Много е важен реглажа. Така, изправи се. Така. Сега е добре. Сега се изгърби. Напред. Още. И започва да свири, като се изгърби прекалено много. И представя сигнал. Каква е целта на вашето изобретение и какъв е начина на неговото приложение? Целта на изобретението ми е да създаде навик за правилно телодържание при подрастващото поколение, особено когато е задължено да седи дълги часове за чина в къщи зад бюрото и за да се обучава. Сега, изобретението се състои от микрочип. Това е елементарно изобретение, въпросът е идеята, който реагира при деформации на гръбначния стълб. Когато детето вземе неправилна стойка, то просто сигнализира, детето коригира стойката си и полека-лека с времето се приучава да седи с коригирана позиция на тялото, което го профилактира от изкривявания, от кифози, от кифосколиози и други. При деца с слухови нарушения и в обстановката в клас, за да не смущава учебния процес, предлагам вариант с лампичка, който да подсеща децата да вземат правилна стойка. При вече с изкривявания деца се препоръчва нашийника, това се слага около врата, без да причинява дискомфорт, който контролира едновременно и главата. Защото при навеждане на главата става и изкривяване на торакса. Това е една ключова позиция в кинезитерапията. Как се чувстваш с апаратчето? Добре. Музиката чуваш ли добре? Да. А чувстваш ли се по-изправена, като си с него? Да. Когато седа в нас и когато си уча, то ми помага да седа изправена. И сега едно повдигни тази. Лактите са преди на поглед. Отдели главата. Отдели главата. Лактите на поглед. Отдели главата. И две пусни долу. Ела смърти с малко. Стройното тяло и напетата походка са не само естетически, но и здравословен признак.
Вече година и половина за първи път в столичната 14-та поликлиника се провежда експеримент относно практическото приложение на корекционния сигнализатор, съчетан с изправителни упражнения и игри при деца и ученици с гръбначни изкривявания. Ето какви са резултатите според Рени Стойкова, кинезитерапевт. Моето впечатление е много добро и резултатите са добри, обнадеждаващи. И имайте предвид, че това е едно допълнително средство към кинезитерапията. Основното е лечението с изправителните упражнения. Това средство, което се поставя в домашна или училищна обстановка за 15-20 минути, допринася за създаването на двигателен навик за правилна стойка, което много бързо изгражда този навик. Това е нашето впечатление и замества непрекъснатото повтаряне на родителите изправи се, изправи се. Така че ние горещо го препоръчваме на всички нуждаещи се. Тези деца, освен че се занимават с изправителна гимнастика, плуват с допълнителен вид спорт, се занимават, ползват този корекционен сигнализатор, използват книжката, правилната стойка е във вашите ръце и имаме много добри резултати. Тази учебна година използвам апаратчето ежедневно в моята работа, както в часовете по ЛФК, така и в другите часове на децата. Много съм доволна, защото вече няма нужда непрекъснато да повтарям да се изправят, а те сами създадаха този навик и сами се подсещат за това. Корекционният сигнализатор безпроблемно може да се ползва от малки и големи, независимо дали са в класната стая зад чина или вкъщи. Родители, ако се съмнявате, че детето ви има гръбначно изкривяване, консултирайте го с личния лекар или с ортопед. Не подценявайте проблема. В центровете по спортна медицина ще получите ценни съвети и квалифицирана помощ, съобразно вида и характера на настъпилите деформации. Повече информация ще получите на телефона на Центъра по рехабилитация при 14-та поликлиника 51 90 31. Искам да се обърна към Министерството на просветата, защото там е разковничето този сигнализатор да бъде поевтинен и да стане достъпен. Сколиозата атакува всяко пето дете в България. Това вече не е новина, а отдавна познат проблем, който продължава да тревожи родители, лекари, възпитатели. Този повод, преди повече години, в програма Здраве излъчихме репортаж, в който кинезитерапевтът Кристиян Тахтаков демонстрира действието на изобретението си. Апарат за корекция на гръбначните изкривявания, действащ с помощта на сигнална червена лампичка. През цялото това време не стихна интересът на зрителите към действието на този апарат при гръбначни изкривявания. Затова отново ви срещаме с господин Тахтаков, за да разкаже и демонстрира новите подобрения на апарата. Усъвършенстването на апарата се състои в следните предимства. Първо, при деца с кифози и кифосколиози, когато вземат неправилна стойка в предно положение, му сигнализира. Второ, деца с сколиози, които честата им стойка е ето такава, също сигнализира, респективно и на другата страна. В случаите на лордоза, когато ломбалният дял на гръбначния стълб е прекалено назад, се получава ето това нещо, също сигнализира. Така че реално детето не може в никакъв случай да вземе каквато и да е неправилна стойка. Допълнително към усъвършенстване на апарата има таймер, който задейства след 10 секунди, когато детето не си променя стойката. Освен това, книжката, приложена към апарата, му помага в домашна обстановка да прави непрекъснати упражнения, което повишава общо медицинската ефективност в борбата с гръбначните изкривявания. Ръцете под 90 градуса, тръгва и напред. Коремчето прибрано, ръцете стегнат, гръдния кош, гръдичката, към гръдната кош. Имах изкривяване от една година и през лятото ходихме на басейн Спартак с лечебна цел. Според специалистите, лечебната физкултура при предпазване и лечение на сколиозите, гръбначните изкривявания, е ефикасна, когато тя се изпълнява в по-ранната им фаза.
постоянно и методично, като се обръща особено внимание на дихателните упражнения. От 2 години в 14-то столично ДКЦ функционира специализиран кабинет, където подрастващи с такива проблеми провеждат оздравителни упражнения по специална методика, прилагана от кинезотерапевт-методист. Децата се приемат с направление от лекуващия лекар или тесен специалист. При приемането на детето се прави обстоен преглед на физическото състояние и се определя степента на изкривяването. Всяко дете има отчетна и отчетна документация. Прави се карта за динамика и проследяване на някои показатели за физическа дееспособност. Има карта, пусната от физиотерапевта за проведените, отчитане за проведените процедури. Наред с кинезитерапията, при нужда се приписват и други физикални фактори, като ултравиолетово облъчване, магнитно поле и бипулсатор. Аз имам много добри резултати с работата ми от целенасочената гимнастика и ползването на апаратчето. То създава много бързо автоматизиран навик за правилното удържание от децата и те могат да контролират стойката си всеки момент. Аз апелирам родителите да обръщат внимание на стойката на децата още от най-ранна възраст и да я коригират на време, като търсят помощта на специалист, а не да се задоволяват с честото повтаряне изправи се. Коригира ли се изкривяването? В большинството от случаите да, когато сколиозата е по-слабо изразена, т.е. ъгълът на отклонение е не по-голям от 30 градуса. В противен случай, при ненавременно коригиране и лечение, могат да настъпят трайни деформации на гръдначния стълб, увреждане не само на костите и ставите, а и на гръдния кош и на някои вътрешни органи, черен бял дроб, бъбрици. Достига се дори до нарушаване на дихателния процес. От 1 година децата ми посещават този кабинет, понеже имат проблеми с гръбнаците, имат гръбначни изкривявания. На място бяха раздадени апаратчета, които да помагат на децата съвместно с гимнастиката, която се провежда на място. Тези апаратчета могат да се ползват и в домашна обстановка, и в училище, защото те са конкретно само за децата, за да могат да ги подсещат за тяхната стойка. Специалистите апелират родителите да не подценяват проблема. Напротив, откривайки го у детето, своевременно да потърсят тяхната помощ. Не само лечебната физкултура, а и другите видове спорт, особено плуването в различни стилове, прилагани методично и системно, могат да имат голям оздравителен ефект при подрастващите, най-вече в активния пубертет, когато гръбначните деформации са най-силно изразени. Очакваме вашите въпроси на телефон 74 11 9. Динамичното нарастване на гръбначните изкривявания при децата между 7 и 14 годишна възраст налага провеждането на комплексни профилактични действия. Ново изобретение, наречено корекционен сигнализатор, е носител на златен медал от проведения тази година международен конкурс в Мароко. В училището за деца с увреден слух в столицата изобретателят Кристиян Тахтаков демонстрира възможностите на апарата. Това е прототип корекционен сигнализатор, имащ за цел профилактиката и лечението на кифози, кифосколиози и други. Поставя се под дрехата на детето и лампичката и се фиксира тук за дясната ръка или за лявата, ако е левак или десняк. Съвсем леко се поставя на шията, без да предизвика дискомфорт. И се защипва за дрехата, пресно щипка. При коригирано положение на стойката от седеж
се залепва двойно залепващата лепенка и при нарушение на стойката сигнализира чрез светлинен сигнал, което създава динамичен стереотип за правилно телодържание и профилактика от гръбначни заболявания, гръбначни изкривявания. Освен с лампичка, апаратът може да сигнализира чрез вибрация или звук. То е абсолютно безвредно устройство. Министерството на здравеопазването вече е издало разрешение за разпространението му в здравната мрежа в страната. Очакванията са апаратът да влезе в списъка на безплатните помощни средства. Добро утро, вие сте с предаването "Бъдете здрави". Днес ще акцентираме върху изправената походка и правилното седене. Във връзка с това ще цитирам Овидий: "Бог е дал на човек изправена стойка, за да се взира в небесата и да гледа към звездите". Възрастта, която трябва да се обръща внимание на добрата стойка, е между 9 и 14 години. Какво трябва да знае всеки родител именно в периода на активния растеж на децата, за да не допусне трайно изкривяване на гръбначния стълб, ще научите от доктор Виолета Манова, която ще бъде гост в студиото ни. Изобретение на Кристиян Тахтаков, сигнализиращо апаратче за изправяне на гърба. Защо дори при отрастване на окото трябва да се посети лекар? За левкемията като бомба със закъснител, историята на 60-годишния Джо Фиороли. Гост в студиото ни е днес доктор Виолета Манова, която е посветила професионалните си знания и усилия като главен асистент в Института по ортопедия в Горна баня. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Доктор Манова е управител на Център за специализирана рехабилитация в наши дни и затова искам да ви попитам: лекувате ли деца, които имат изкривяване на гръбначния стълб? И ако лекувате, кога резултатът е добър? Много се радвам, че посвещавате част от това предаване на тази тема. Тя е много актуална. Актуална е, защото в ученическа възраст един от най-голямите проблеми, масовите проблеми, е изкривяването на гръбначния стълб. И това е едно заболяване, което подчертавам, родителите трябва да разберат, че става дума не винаги само за лоша стойка, а за заболяване. И за това трябва да се обръща внимание. И цялото общество, и целият този екип, родител, учител, лекар, личен лекар, специалиста, трябва да обединим усилията си, за да не допускаме тежките изкривявания, които водят вече до много сериозни промени. Постигате ли добър резултат и какви са критериите, че резултатът е добър от корекцията? Резултатът може да се постигне тогава, когато наистина са направени при масови изследвания на децата в училището. Достатъчно ранно е забелязано отклонението на гръбначния стълб и тогава с методите на кинезитерапията, когато е анализирано много точно състоянието на детето, се подбира подходящо за него лечение. Ако на тази схема виждате една доста тежка форма на изкривяване, това са степени, които вече почти не може да се направи нещо за връщането на гръбначния стълб на неговото нормално място, то може да се постигне корекция в козметичен аспект. Като се анализирайки мускулите, които задълбочават кривината, можем да работим за мускулите, които ще прибират кривината към себе си и тогава резултатите се постигат наистина. Но това става, когато детето попадне в ръцете на компетентни лечители. Ето тук да коментирате всъщност каква е тази степен. Често ли се срещат такива изкривявания? Да, това е така доста зловещо изглежда в очите на родителите, но това не са толкова честите форми. Ако говорим малко с статистика, значи 1/4 от нашите деца имат лоша стойка. Но само 7% от тях имат истинска структурна сколиоза, която може да доведе до такива сериозни промени, не само в кривината на гръбначния стълб, както
се вижда на тази схема, но и да увлича вътрешните органи и с това да нанася поражения на дишането, на сърцето, с всички последствия от това. Тези последствия са страшните от така на пръв поглед невинните изкривявания на гръбначния стълб. Точно така, това е сериозното и има един аспект, за който не винаги си даваме сметка, психологическия ефект. Особено девойките на 12-13 години, където много тежките сколиози вече се демонстрират, изживяват много трудно този момент, добиват психологически проблеми от потиснатост, лошо самочувствие и така нататък. Така че освен здравния проблем не трябва да пропускаме психологичния. Искаме си зрителите да видят как диагностицирате изкривяванията на гръбначния стълб. Моля видео. Разкажете какво наблюдавате. В случая при прегледа на това дете е важното родителите да разберат, че те самите биха му помогли на своето дете, ако навреме обърнат внимание. Има съвсем демонстративни такива, дори в началните сколиози моменти. В този видеоматериал се вижда как акцентира върху отделеността на лопатката при това детенце. Вижда се как в началото при прибрани ръчички към тялото двете празнини, които наричаме талиен триъгълник, са различни. И момиченцето, когато се наведе, дори родителя, без специални познания, може да открие по тези будилкови израстъци, които при слабичките ни дечица личат много ясно, че има едно дъгообразно отклонение. Тогава трябва да потърсят специалист. Виждате на тази малка госпожичка как едната лопатка стои по-високо, другата стои по-ниско. Когато се наведе, има изпъкналост на мускулатурата от едната страна. Това са неща, които родителите биха могли да забележат. Биха могли наистина да направят нещо за детето, да алармират, да заведат при личния лекар, а личен лекар да има грижата да го представи на специалист. Много от колегите ортопеди, които диагностицират ранните изкривявания, правят този пропуск, да казват, идете да плувате, дали пратете детето си на плуване, но не винаги го насочват към кинезитерапевтичното лечение. Нека да имат доверие, че в наше време има достатъчно конкретни методики на кинезитерапия, които водят до резултат. За мен е любопитно и затова искам да ви попитам какво възражение имате към плуването. Нямам възражение към методите на лечение с плуване, а имам възражение това безразборно да се казва, идете плувайте, без да се обяснява, че при дадения вид кривина, при дадения вид, например, ако е кифоза или сколиоза в ляво или в дясно, че всички методи на плуване са еднакво полезни. Напротив, трябва да се подбере стила на плуване и за това компетентният лекар трябва да каже. В каква възраст трябва да бъдат по-внимателни родителите и учителите по физкултура, може би? Дали детето не започне, няма тенденция за изкривяване? Още от 7 годишна възраст има сигнали, че при някои деца още в началото дори на учебните им занимания, поради неудобство на училищните мебели и поради това, че децата ни в къщи не ползват кът за обучение, понякога на килима, понякога в леглото, понякога в креслото смачкани хубавичко, се обучават нещо, което не би трябвало да допускаме всички ние. Затова още от началото на учебната им възраст би трябвало да се обръща внимание, но най-критичният период започва след 9 годишна възраст. И още по-критичен е той, когато бурното развитие в пубертета, в ранния пубертет, особено при госпожиците, е значително, наистина като рисков момент гръбначното изкривяване да настъпи. Предполагам, че не само момичетата са застрашени от изкривявания. Да, но съотношението е 2 към 1. Ако в един клас от 20 деца има 6 момиченца, ще има 3 момченца, които са направили гръбначното си изкривяване. Тук е момента да видим как хората от вашия екип работят с деца с изкривявания и нашият екип успя да заснеме, разбира се, с камерата на оператора Станислав Стоянов. Разкажете какви са тези занимания. Това занимание в нашия център. Първо искам да обърна внимание, че разумното е всички колеги, които се занимават с кинезитерапия при гръбначни изкривявания, да се стремят към индивидуални занимания или към малки групи, в които действително да се направи оптимума за даденото дете.
В момента тази малка група от 2 момиченца се занимават, като всяко изпълнява упражнението в посоката, която е показана за неговото състояние. Уредите, които се използват, са много простички, достъпни, така че децата вкъщи също, след като са заучили упражненията, в останалите дни през седмицата могат да ги играят. Системата за лечение е 2 или 3 пъти в седмицата, занимание от 40 минути, в зависимост от тежестта на заболяването. Ако е по-висока степен изкривяване, тогава препоръчваме поне 3 пъти седмично. И това, което бих искала тук да кажа, че е важно да се разбере от родителите, че продължителното лечение на гръбначното изкривяване може да даде резултат. Колко често трябва да посещават рехабилитационния център децата, за да постигнат добър резултат? Поне 6 месеца без прекъсване всяка седмица. Това е оптималното, което се стремиме да постигнем. А когато виждаме резултатите и е по-тежка формата, година и половина, системни занимания водят до резултати, които правят щастливи и децата. Помагат ли ви знанията в областта на биомеханиката? Това е науката за тайните на движението на човека. А вие сте една от авторите на откритие, което е признато за новост в световната медицина. Да, най-така банално би било да кажа, разбира се, че ми помагат. Но бих искала да кажа какво точно като биомеханика правим в лечението на гръбначната патология. Подхода прави се, освен така наречения кинезиологичен анализ на движенията, се прави и биомеханичен анализ, в който могат да направи и прогноза. И всеки грамотен лекар би могъл да ползва тези методи на прогнозиране и още в началото на лечението да даде някакъв шанс и родителя, и детето да се ориентират какво ще постигне. И затова моите знания след дългите научни занимания в областта на биомеханиката, макар че беше обекта на откритието беше тазобедрената става, линията на тегляне на всеки мускул, това, което е разрушено като механизъм при патологията, която е настъпила за детето, се опитваме да го върнем към нормата. Използваме съвсем съвременни такива, като постизометричната релаксация, методи на кинезитерапията, така че мускулът, който се е стегнал и придръпва кривината към себе си, да го освободим, другият мускул, който е разхлабен, да го засилим, за да постигнем преди всичко козметичният ефект, който е достатъчен, когато действително страда детето от изкривената талия, от оформената гърбица. Имаме запитване на зрител. Може ли да се направи нещо, ако изкривяването на гръбначен стълб не е било коригирано до 30 годишна възраст? Може. Трябва да бъдем оптимисти. Но изкривяването на самия гръбнак няма да промениме. На 30 години болката в вече изкривения гръбначен стълб идва от блокажи на малките ставички от страни на прешлените израстъци, което в съвременната кинезитерапия не е сложно да бъде освободено. Така че, моля, не се отчаивайте, ако някой е навършил вече 30 години, заповядайте в съответните центрове и проведете лечението. Да видим разработката на Кристиян Тахтаков, апаратче в помощ на деца, които трябва да привикнат към правилното телодържание. И отпусни. Хайде, застани. Така. Хайде на другата страна. Изправи се. А новия модел, който ще започне производство в Шумен медицинския завод под ръководството на инженер Йорданов, той ще се слага на гърба, при което при страничните изкривявания, т.е. ето така, когато седне детето, като вземе по този начин направилна стойка или на 5, то ще му сигнализира и ще коригира стойка. Апаратчето може да се носи в домашна обстановка и по време на час, като не смущава учебния процес, тъй като е с вибратор. И е индивидуално според човека, който го носи, зависимост от неговата издържливост, мускулна издържливост. Може да се изключва, както му е на гърба, или да се направи с време да задейства след 2 минути или след 5 минути. Това е от новия съвършения вариант. А този, който е при първия,
се слага за няколко минути, след което се маха и релаксира. Тя седи изправена и така трябва 10-15 минути в домашна обстановка да изгражда правилна стойка. Ако тя отпусне рамената и коремчето, ето, то сигнализира. Изправи се. Това значи, че тя трябва сама да коригира стойката си. Айде още веднъж, отпусни. Това значи, че трябва да коригираш. То свири и тя сама коригира стойката си, което замества непрекъснатото повтаряне на родителите: изправи се, изправи се. Хубаво е да се комбинира апаратче с гимнастика, защото апаратчето създава навика за правилна стойка, динамичния стереотип, докато гимнастиката най-вече тя прави мускулния баланс на тялото. Но мозъка все още не знае, няма го създаден този рефлекс, че за правилната стойка. Това е нещо като писането. В началото човек пише бавно, после свиква да пише бързо. Става му втора природа. Тъй като гръбначният стълб при децата е още хрущялен и преминава в костна тъкан, до 18 годишна възраст, 18-19, трябва да се съблюдава за правилната стойка. Както и за навик трябва да им се създаде в тази възраст, за да не се стигне до деформации. Ако се установи изкривяване между 9 и 16, все още има надежда да се коригира, ако се прави подходяща гимнастика, носи се апаратчето, активно плуване, активен спорт. Какви са вашите мечти за профилактиката на гръбначните изкривявания? Виждате ли го решен този проблем, ако съответно се предприемат мерки? Част от мечтата ми вчера отговори министъра на здравеопазването, когато съобщи, че до 18 годишна възраст децата ще бъдат вече обект с преференции лекувани. Здравната каса вече ще има малко по-друго отношение. Аз много се надявам в тези преференции да влезе и профилактиката на гръбначните изкривявания, масовия скрининг в училищата, училищното здравеопазване с училищен лекар, за да могат на време да бъдат насочвани децата към специалисти и специалистите, съответно ортопеди, да дават указанията на кинезитерапевтите за правилното лечение. Това е мечтата ми. Да, а родителите какво биха могли още да направят за децата си, за да допринесат за решаването на проблема? Родителите не трябва да пропускат, че в активно растящата възраст един от факторите е тип хранене. Децата ни се хранят в училищата с тестени изделия, които не са подходящи, докато белтъчното хранене за един растящ организъм е основно. Наред с витамините, плодовете, зеленчуците, всеки родител го знае, просто акцента трябва да бъде: белтъка изгражда човешкото тяло и трябва да се обърне внимание. Те се нуждаят от много повече белтъчи. Благодаря ви за участието в предаването. И аз ви благодаря за това. Винаги се вълнувам, когато си помисля за тази среща. Ние доцент доктор Панайот Танчев, началник на клиниката за гръбначна хирургия към Университетската болница по ортопедия в Горна баня. Добро утро. Добро утро. Аз зная, че вие сте специализирал в водещите клиники по гръбначна хирургия в света, но защо се наложи тази тясна специализация? Тази специализация се наложи, тъй като гръбначната хирургия е един много важен дял на ортопедията, доста специфичен. От една страна труден, от друга страна и интердисциплинарен, тъй като гръбначният стълб и неговите заболявания имат допирни точки с неврохирургията, с неврологията, с хирургията и с други специалности. И действително, така, не само по моя преценка, гръбначната хирургия представлява действително една от най-сложните хирургически области на ортопедията и травматологията. Много ли са случаите на деца, които се нуждаят от такива операции? Доста деца се нуждаят, въпреки прилаганата консервативна терапия преди това, кинезитерапия, курсето лечение и от хирургическо лечение.
За да бъде по-ясно на зрителите за какво говорим, ще помоля видеото, за да видят зрителите как изглеждат децата, които се нуждаят от хирургия на гръбначния стълб. И разкажете, кога решавате, че тези деца са за операция? Тук се вижда всъщност едно момиче на около 12 години, което в момента се лекува в нашата клиника. Още при клиничното изследване се вижда, че това изкривяване е доста напреднало, около 60 градуса, с деформацията на гръдния кош. Освен това, при изследването, при навеждането напред, се вижда, че тази деформация не се коригира. Тя е фиксирана. Това вече също е един от моментите, които се преценяват при поставяне на индикации за оперативно лечение. Аз бих казал, че до около 30-40 градуса, и това са малките сколиози, те подлежат на консервативно лечение. Те биха могли да се лекуват с лечебна физкултура, с спорт, с носене на курсети, но по-късно, след тези граници, те подлежат на оперативно лечение. Коя възраст е най-подходяща, за да се предприеме такава операция на гръбначен стълб? Най-подходящата възраст е 12-13 години. Това е някъде около началото на пубертета. В по-ранна възраст обикновено избягваме тези операции, тъй като по този начин бихме блокирали растежа на гръбначния стълб и би се получила една асиметрия в съотношението тяло-крайници. Но, за съжаление, има и такива случаи, при които сколиозата се явява по-рано, на 3, на 4, на 5 годишна възраст. За щастие са по-редки тези случаи. При тях лечението е доста проблематично. Отначало започваме с консервативно лечение, а след това се опитваме с етапни, по-малки операции да блокираме тези части на гръбначния стълб, които растат по-бързо, и вече когато стигна тази възраст, 12, 13, 14 години, извършваме дефинитивната операция. Тъй като споменахте вече за операцията, оператора Станислав Стоянов засне кадри от операцията, която вие извършихте. И искам да споделя, че наистина бяхме впечатлени от академизма, който цареше в операционната зала. Нека и зрителите да видят тези работни моменти от вашето ежедневие и да ни разкажете по какъв повод беше операцията на детето в този момент. Аз благодаря за този комплимент, но действително в нашата операционна зала така цари една атмосфера на спокойствие, на работа в екип. Освен това, тя е сравнително добре озаведена с модерните инструменти, имплантати, с апаратите, които са необходими. Освен това, опойката, която се дава, и контролирането на операцията от страна на нашия анестезиолог са на абсолютно модерно ниво. В момента се вижда, между другото, и имплантатите, които се поставят, чрез които се постига целта на оперативното лечение. А тя е двояка. Чрез тези метални имплантати, които представляват различни по форма елементи, кулки, пръчки, винтове и така нататък, напречни стабилизатори, се стремиме на първо време да коригираме изкривяването, доколкото е възможно, а от друга страна да задържиме този резултат за винаги, т.е. да не се получава рецидив на сколиотичното изкривяване. Има ли рискове, ако не се решат родителите на операция, за усложняване и усилване на това изкривяване, т.е. прогресиране на изкривяване? Това е много важен въпрос и ми се иска така нашите зрители много добре това да го разберат. Има определени граници, до които консервативното лечение е ефективно. Това са обикновено първа, втора степен сколиози. И те са действително повече. Но въпреки консервативното лечение, при определени
случаи се получава едно прогресиране и ние сме приели една схема, която се прилага в целия свет. След 40 градуса при растящ организъм и при тенденция да прогресира, тогава се налага оперативно лечение. И не трябва да се страхуват родителите от оперативното лечение. Всякакво въздържане или търсене на ефект от консервативните методи за лечение забавят навременното провеждане на оперативното лечение и това би довело до увеличаване само на градуса на изкривяването. Това от своя страна води до допълнителен риск, тъй като при деформацията на гръдния кош се деформира и гръдния кош. Оттам започва притискане на белия дроб, на сърцето. Това се отразява на функциите на много важни органи и системи. Освен това, ако сколиозата напредне, и да кажем, при нас, за съжаление, идват все още такива случаи, които са по 80, 90, 100 градуса и резултатите са по-лоши. По-трудно е да се коригира такава сколиоза. Прешените започват да се деформират, започват да срастват помежду си и освен това, че се получават по-лоши резултати, има и по-голям риск. Знаеме, че в гръбначния стълб е разположен гръбначния мозък, който при тази корекция би могъл да бъде по някакъв начин увреден. Това много рядко се случва при сколиозите между 40, 50, 60 градуса, когато след една такава операция практически децата оздравяват. Това би могло да се получи, такива компликации, въпреки че ние имаме начини да следиме по време на операцията дали има такъв риск или не, но при големите сколиози над 80-90 градуса. Това просто ние ги приемаме за запуснати случаи. Да. Доктор Асен Джеров, един от вашите асистенти, ни показа няколко случая на деца, оперирани преди повече от една година. Да чуем и неговия коментар. Гръбначният стълб има няколко физиологични извивки в сагиталната равнина, които се виждат на странична снимка. Така наречената кифоза в гръдния отдел и лордоза в поясния отдел. Докато в фронталната равнина той би трябвало да бъде абсолютно изправен. Това нещо може да се види и на рентгеновата снимка. Това са самите израстъци, които като се пусне един отвес, се вижда, че са на една права линия. На фона на този прав гръбначен стълб, това е едно момиченце на 12 години. Вижда се отчетливо разликата в изкривяването, което в случая е 76 градуса, което представлява пета степен по класификацията за изследване на сколиозата на Американското дружество. Вижда се голямата кривина в гръдния отдел. Има специфичен начин на изчисляването на този градус изкривяване, като се използват две линии, долна, която е паралелна на долния най-наклонен прешлен и горна, също успоредна на горната плочка на горния наклонен прешлен. Това става с помощта на агломер, който се поставя паралелно на двете линии и се установява големината на кривата. Това е снимката на същото момиче след операцията. Разликата е отчетлива. От 76 градуса е сведена кривината до 40. Сега ще ви покажа един също така интересен случай. Това е едно момиченце на 15 години с едно изкривяване от около 53 градуса, т.е. около 20 по-малко от предишния случай, което позволява след операцията да се получи много по-добра корекция. От 53 на 11 градуса, което е един отличен резултат.
Тези имплантати за цял живот ли остават в тялото на... Този въпрос интересува пациентите и родителите им. По принцип би трябвало да остават там, тъй като втората част на операцията е да се поставят костни присадъци, с които да се блокира кривата, мястото на изкривяването, така че да не се получат рецидиви. И така че след няколко месеца или една година тези метални имплантати вече не са така важни. По-важен е самия гръбнак с костните присадъци, тъй като там се получава един костен блок, който поема вече функцията на гръбнака, опорната функция на гръбнака за цял живот. Това искам да подчертая, че компликациите са изключително редки при днешното ниво на анестезия, на оперативна техника, на модерните имплантатни системи, които използваме. Тъй като имате повече от 20 години опит в гръбначната хирургия, какво качество на живот имат хората след операция на гръбначен стълб с поставени имплантати? За тези 20 години ние сме оперирали в нашата клиника повече от 1000 деца. Всъщност бих искал да кажа, че това е единствената специализирана клиника в България за лечение на такива гръбначни деформации. И сме проследили нашите пациенти за по-дълго време и в един статистически анализ намираме, че повече от по-голямата част от тях са вече семейни, имат деца, живеят напълно нормален живот, имат професии, различни професии, дори с известно физическо натоварване. Всъщност, ако се направи операцията на време, тези деца практически се излекуват. Това са пълноценни граждани, така че нашето впечатление, не само впечатление, и статистиката, която имаме, че това са нормални, излекувани, здрави хора. Благодаря ви за участието в предаването. А и аз благодаря. Сега това, което са, всички, като чуете какво ще си говорим, ще ме обвинят, че се възползвам от служебното си положение, за да пробутам теми, които ме касаят лично. Истината е, че ще си говорим за нещо, което ми се струва любопитно за много хора, които имат този проблем с прегърбването. Нали знаеш, че постоянно ми крещат в слушалката колегите: изправи се, и от време на време, както си говорят с гостите, облякла съм се в разговора, изведнъж се стряскам и се изправям. Това е защото някой ми е креснал в слушалката: изправи се, прегърбваш се. Много високо. Така е. Разбрах, че са изобретени няколко уреда, които още от дете могат да те предпазят от изкривяване на стойката, и поканих техният изобретател Кристиян Тахтаков, който е тук заедно с доктор Любомир Янков. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно. Добре дошли. Здравейте! Първо ще ви сипя кафе. Трябва да ви кажа, че вие сте първите гости, на които ще сипя кафе за този сезон. Нали ще пием кафе? Няма да ми разкажете. Така. Не виждам никакви уреди, обаче аз очаквах веднага да ги видя и да започнем да си говорим за тях. Сега ще ти дойдем на думата. Приготвил съм ви. Заповядай. Така, само да взема и онази чашка. Да, благодаря. Само преди да започнем разговора, можем ли да си говорим на ти? Благодаря. Да, започваме за уредите. Какво представлява? Това ли е уреда наистина? То е една дълга еволюция мина, докато се усъвършенства. Първо доктор Йонков ли ще каже, че ще запознае с проблема? Както решите, аз за проблема ще питам доста, но избързвам, може би, питайки направо за уреда, защото ми е любопитно да видя как изглежда. А иначе с доктор Йонков ще си поговорим за проблема, свързан с гръбначните изкривявания. Ще бъда конкретен. Правилната осанка на човека, стойката му, се изгражда още в детството. Тя не е дадена в рождение. Така че е много важно как детето ще привикне да стои, да ходи,
и особено да учи. С две думи, гръбначният стълб има 12 гръдни прешени, 5 шийни и 7 лимбални, и те не са в права редица, ами са с извивки. Има 3 извивки нормално, лордоза, изпъкване напред, и лорд, че кифоза и сколиоза, когато е изгърбване. Те могат да бъдат и комбинирани, трите. И са в различна степен, лека, тежка и средна, умерена. Този проблем не е нов. Той е бил в умовете на древните римляни и гърци. И те се измисли Хипократ, който е бащата на медицината, скамейка на сколиозните. Тоест, много важно как ще стои детето, за да се укрепи. Сега, процентно този от гръбначни изкривявания никой не умира. Обаче те притискат вътрешните органи, когато е в тежка степен. И те се откриват при профилактичните прегледи на учениците и децата. В ранната възраст процентът е малък, но през прогимназиалния курс е около 40-50 и гимназиалния курс вече намалява много. А знае ли се дали в България този процент е по-голям, отколкото в други страни? Вижте, то зависи много и от целенасочената диагноза. Разлика няма особена, има международни данни, няма разлика, а в България се актуализират данните на всеки профилактичен преглед в началото на годината, на учебната година. Да. За тези изкривявания има много теории. В медицината се казва, че когато има много, значи няма нито една категорична. Могат да бъдат наследствени, могат да бъдат прекаран рахит, прекарани тежки заболявания, особено след тежко боледуване, мускулатурата се отпуска и детето стои по-преди. Профилактиката е от голямо значение, но за да се проведе профилактика трябва ранна и своевременна диагностика да се направи. Така. И от редица упражнения има, за да се упражненията ще покажем и ще си поговорим повече за тях, но искам вече да видим тези уреди. Любопитно ли е? Кристияне, искам да ми покажеш какво представляват. Значи започна се от това елементарно самоделно устройство, тъй като в домашна обстановка е правено. Това се фиксира за яката, а това за панталона и съответно при изгърването на детето то сигнализира. Това е най-простото нещо, което можах да направя и на базата на което ми дадаха тези златни медали. Това е в Белгия. Лично принца дойде при мене да изрази своите комплименти, затова знаете в двора как е и трябва стойката, да е най-важното нещо. После Хасан, тук това е марокканския крал, а това е от госпожа Медникарова, тя ви гостува тук. Да. Това е от председателя на журито, на белгийското жури. Ти си страхотен и наистина са изработени от някакви като че ли подръчни материали, съвсем обикновени. Да, търся спонсори, които да го ведат масово по училищата. Аз нямам тази възможност да направя фабрика и да... Ето. Искам да го погледна и да видя какво това е като тиранти. Първото го взех от музикалните картички, чиповете. Чипа и го приспособих, с една корда за риба и така го лепих на децата на гърба. Благодарение на което... дължина е толкова, колкото е разстоянието от кръста до... Това може да се удължава до... Това се променя тук, ето. Да. Може да се тирира по този начин. Страхотно корда, чип от музикална картичка. Да, но даде голям ефект. Тук във френско списание е публикувана моята дипломна работа от Спортна академия с отличен дето защитих. Може да погледнете. Тя е свързана точно с тези уреди, да, така ли? Ето вижте тук при пианистката, колко е важно стойката, още от дете да го формира. Тук ето децата как се изгърват в училището. Искам да покажа на камерата. Ето го уреда, сложен вече на гърба на децата. Да, ето виждаме.
Така. От Министерството на здравеопазването ми дадаха разрешение за въвеждане в здравната мрежа. Центъра по хигиена го оцени много и ми каза да постигнат споразумение с училищата за масово въвеждане, защото постоянно... Това какво значи споразумение с училищата? Директора ли трябва да разреши в училището на децата? Не директора, Министерството трябва да го наложи. Постоянно съобщават колко да се увеличи ръста на гръбначните изкривявания. Има хиляди дисертации по този въпрос, само седят и нищо не правят. За съжаление, и децата се изгърбат. Ти трябва спонсори, за да направиш това нещо. Ако се започне от по-малкото към по-голямото, в всяко училище има предложение към родителите, ако искат детето им да ползва този уред апарат, не знам как точно трябва да се редно е всички да го ползват съзнателно. Децата един на друг да си го слагат и съзнателно да участват в този процес, както и педагозите. Както доктора спомена, при растежа до определена възраст трябва да съблюдава застойката. Още повече сега компютрите, знаете, постоянно децата играят. А само, доктор, само в детската възраст ли могат да се взимат мерки за справяне с гръбначните изкривявания? Тогава е ефективно лечението и профилактика на усложнението. Иначе може и на другите, но има вкостяване. Това, което ви казах в началото, че в детската възраст доста има хрущална тъкан в гръбначния стълб и е податлива. Докато после се вкостява и когато стават кости изменения, те са трайни и необратими. Ако са цялостно вкостявани. Да, разбирам. Специално тук имам завеждаш катедра дефектология. Изпитахме в тяхни училища при слепи кухи деца с интелектуална недостатъчност. Знаете, там кинезитерапията трудно може да се намеси. Кинезитерапевта не знае жестомимичната реч и съответно тези деца така остават. И затова трябва профилактика да има. За съжаление не може да го излъчиме, но ще ви покажа един вариант с лампичка. Там за първи път го веде. А това нещо, ето на вас ще ви го покажа лично. Няма да го окачваме. Звуково ли е? Не, това е с вибрация. Ето така се поставя и изгърбете се напред. О, да. Ето, коригираме стойката. Айде сега за сколиоза надясно. Чакайте само да проверя стоя през цялото време, така я да го слушам. Това постоянно ще така. Може да се направи и да говори също така. Да каже, изправи си как точно да се изправиш. Сега надясно са. Това е при сколиотичните. Да. И сега на другата значи страна. така поне съм добре. Да. Така не съм. Така, ето. Това мога ли да това трябва масово да се въведе това нещо и е най-ефтино. Кажи ми, само искам да го пробвам на Варвара. Ето тук го включвам, така го правиме. Това е прототип. Така. Това ли е по-добре да я пробвам или това? Което... Това е звуково, но то не се чува особено силно. Ще ми се и двете може, няма проблеми. Добре. Айде, ще ги взема и двете. След мъничко се връщам отново. Искам да я видя Варвара дали е много прегърбена или не. Така. Къде е Варвара? Там ли? Варвара, идвам отново при теб. Ела ти при мен всъщност. Да, защото не трябваше да избързваш с нещото, което предстои след малко. Искам да видя нещо. Нямам проблеми с гръбначни. Не съм сигурна аз. С стойката. Чакай сега. Погледни само каква линия. Стой мирна. И аз сега леко... Така ли стоиш през цялото време? Я леко се наведи, се едно режеш лук нещо. Да, това е друго. Ти постоянно като режеш лук и така ще си останеш. И такова нещо ще ми сложи на гърба. Какво значи такова нещо ще ти сложи на гърба? Точно където го сложи, това е 12-тия прешлен. Сега ще питам, доктор Янков, 12-тия прешлен ли е тук? Тук точно. Долу. Да, долу. Аз знам, всички, които са работили на бюро, имат на 5 и 6. Варвара, ти пък омръзна ми пък всичко да знаеш. Кажи един път, това не го знам. Ще ми стане много интересно. Преди малко казах, че не знам как се... Стой мирна сега да видя колко ти е. Сега ще ми измъчваш. Прав гръбнака. Няма да те измъчвам изобщо. Това трябва да ти кажа, че изобщо не е болезнено и аз съм изненадана как не се знае за този уред и не се използва постоянно. Къде ти е колана? Ето ми там. Вече писукаш. Вече... Чакай малко. Какво значи писукам, бе? Писукаш значи си прегърбена. Не съм прегърбена, имам увредени прешлени, това го знам. Така ще кажеш и аз. Но не съм прегърбена. Ако трябва. Кристияна, много добре се справям. Може да дойдеш да видиш все пак дали е добре, но мисля, че много добре се справям. Стой мирно. Закупчак. Така ли стоиш през цялото време? Стоя нормално, бе, как искаш да се ето да. Комплименти. Както си стоиш. Сега се изгърбваме така, забравяме напред. Изгърби се малко, де. Това значи от кръг съм го разслабила, нали? Слабавко съм ми го направила. Сега се изправи. Така.
Сега, добре, я сега си... Ема не врата, изгърби се, не се прави. Аз не стоя никога с Това замества ръката на родителя. Я ми го служи на мен. Аз не стоя никога с отпуснати рамене галът. Забележи. Ти няма къде да ми го закачиш, няма да стане това на мен. Ще го измисля. Я го измисля. Как ще не стоиш никога с отпуснати? Аз съм те виждала С един път. отпуснати рамене не мога да се наведа. Аз не знам къде са ми болните места. На 3 места. Не, там не. Чакай да видя сега, какво искате да докажете? Християне, така. И аз сега нагоре. Така си стоя аз редовно и присукам през цялото време. Така. Вече трябва ми такова уред мен, да ти кажа. Трябва ми, защото... Това е белег за висок. Аз понеже никога не съм била. Да. Сега преизправяне. Върва. Сега искам виждам. Ти си остани още малко с мен на сцената. Краси, Таничка, здравейте, милички, не съм ви виждала цяло лято. Здравейте. Как сте? Добре. Много сте хубави. Починахте ли си? Да. Чудесно. Имаше ли състезание, имаше ли някакви неща или починахте? Да, в края на август имахме едно състезание, световно първенство. Не просто едно. Извинявайте, малко съм озвучена. Така. Не просто едно. Просто едно световно първенство и съм особено щастлива, защото Таня стана втора с нейната тройка. Танче, миличка, гордеем се с теб цели екип и ще продължаваме заедно. Ела да им сложим на тях, да видим, въпреки че се съмнявам те да имат проблеми с... Това е приземане на неправилна стойка. При спортистите, ти като си на кадър на спортна академия, при спортистите има ли такъв проблем или почти всички спортисти Получава с идеална стойка? Не са с идеално, за съжаление. Махни ми моето, защото се комплексирам. Така. Те обаче са погледни колко се прави. Я чакаш това, че ми е по-лесно. Тя специално малко е спусната. Сериозно? Чакай, нагоре ли беше? Или надолу беше? Я да видим. Наведи се, не прегърби се. Ето. То е главно приземане на неправилната стойка с детето. Това е прототип. Има много по-съвършенствен вариант, за който не трябва да кажете си да се направи. Добре, сядаме с теб. Те ще покажат сега упражнение за гръбнак. Да, ние сме подготвени, нали? Да. Добре, сядаме и гледаме. Здравейте! Съберете краката. Поемете първо дълбоко въздух. Отпусни още веднъж. Задръж горе ръцете. Обтегни се с прав гръб. Пусни едната ръка, другата. Сега раздвижваме назад по рамената. Внимавай сега. Хубаво бавно прегърнете се. Прегърни. Сега бавно раздани ръцете и хвани отзад. Хвани отзад ръцете и максимално нагоре. Задръж така. Още веднъж бавно отпускаме. Пасваме отпред ръцете. Отново разтваряме. Задържаме отзад. Отворете краката. И бавно нагоре изтегляме ръце с прав гръб. Повдигнете хубаво главата. Още 4. Задръж сега така. И внимавай. Обръщаме се в едната и в другата посока. Още 2 пъти. Внимавай сега. Задържаме в едната посока. Задръж така. И бавно се връщаме в другата посока. Задръж. Отпускаме ръцете. Отново раздвижваме рамената. Внимавай сега. Протегни нагоре. Хвани ръцете. И сега свиваме отзад. Бавно. Още 4. Не отпускайте гърба. Хубаво стегнете тази корема. Още веднъж. Задръж така. Поставете ръцете зад главата. Внимавай, сега бавно се навеждаме надолу до хоризонта. Задръж така и бавно се изправяме. Още веднъж. Бавно. Бавно нагоре. Внимавай сега, задръж сега долу. Бавно поженираме в това положение. 7. Задръж така. Отново се изправяме. Отпусни ръцете. Хубаво раздвижи. Отпусни първо ръцете в едната и в другата посока. Внимавай сега.
Съберете краката и бавно се прегърби надолу, отпусни додолу и бавно се изправяме като доблен гръб. Повдигаме ръцете и сегляме нагоре на пръсти, хубаво бутни нагоре. Още веднъж бавно надолу. Отново с прегърбен гръб. Повдигнете нагоре ръцете и избутайте. Отпусни едната ръка, другата. Хубаво раздвижи ръцете. Поемете дълбоко въздух. Задръж. Отпусни. Благодарим ви, това беше за днес. Кристияне, това са, може би, малка част от упражненията, които могат да се правят при гръбначни изкривявания. Те са голяма гама упражнения, най-различни, в зависимост от заболяването. А какви други методи има за справяне с този проблем? Едва ли са само упражнения? И цялото са лечебна гимнастика и общо укрепване на организма, витамини, особено когато детето е боледувало, след боледуване, общия тонус намалява, витамини, укрепващи, режим на разходки, плуването е много важно при тези деца. Ти познаваш добре тези уреди, които е изобретил Кристиян. Какво мислиш за тях? Ами, то гениалното е просто. Така се казва. И обикновено ефектът е голям. Въпросът е, че понеже не боли и хората, родителите, дори да са интелигентни, неглижират този проблем. Щом не боли, значи няма ефект. Да. Така ли? Не, щом не боли, значи, че може детето да си кара да си играе. Това е жизнено. В такъв смисъл. Те не се разтревожат, както една пневмония, една висока температура. Аз съм педиатър. Ох, мама, колко ти температурата, дай да видим. И майката пада настрани. Докато тук то си играе, лудува без нея. Но във връзка с ефекта, който казвате, ефектът може да бъде много добър само при едно комплексно действие. Тоест това не е за един човек да се занимава, а да се включат педиатри, учители, социални педагози, лечебна физкултура и при по-големите деца, самите деца вече да имат активно отношение към този проблем. Дано да се случи. Разбрах, че уредите са изпитвани в училище. Кажи ми там какви резултати дадоха и самите деца какво мислят за... Резултатите са отлични. Тук републиканския педиатър ми даде препоръка, за да се напише статия в БАН. После, за да го публикуват в това списание, френското, то не беше лесна работа. Те го оцениха също. А в училищата не пречи на учебния процес. Много учители, директори ме поканиха, за да се изпробва, тъй като това е най-голямия проблем в едно училище. И дадаха до Министерството обращение на социални грижи и на просветата това да бъде въведено, обаче до сега никой не се занимава с мене. И не знам по какви причини, бюрократични или други, не е ясно. Смятам, че трябва да се въведе просто здравната каса ли да го плати или поне в едно училище и да инвестира някой този проект, да се докаже. Само за училище, разбирам, че тогава най-лесно се оправя проблема, но мен ме интересува. Ако вече не сме в училищна възраст, а сме на малко повече години, може ли да се справим с този проблем и какъв е начин? Начин е активна лечебна физкултура, плуване и то може да спрем процеса. Да го задържим, да не стане по-голямо изкривяването, но не може да го коригираме. Евентуално операция. При много тежки случаи се правят операции. Много страшно звучи. Да, слагат се курсети, гипсови. И затова профилактиката е най-доброто лечение. Добре, при децата, ако вече е на лице гръбначно изкривяване и с помощта на този уред коригираме стойката, могат ли да се оправят нещата? Да. Това трябва да са постоянство, защото може да се получи рецидив. Профилактиката може да бъде първична, да не се допусне. Вторична, след като има да няма усложнение, и третична профилактика, тогава, когато е стабилизирано, както казвате, и след това, пак при неправилна поза, детето отново да получи. Кристияна, нещо искаш да ти да покажеш? Да, значи в
14-та поликлиника също даде предложение до МОНД и до социалните грижи. 2 групи деца по 15 човека. Едната прави рутинните упражнения, другата използва апаратчето плюс рутинните упражнения. Тази с апаратчето използва даде по-добри резултати. И това нещо не е скъпо въобще. В сравнение с едно усложнение, което ще стане в бъдеще и ще трябва операции или курсети, или лечението е продължително и дълго. Аз ти пожелавам успех, дано да намериш и спонсори, дано да го има това нещо във всяко училище, за да не се ползват услугите след това на по-сериозни специалисти. Последно, днес е първият учебен ден. Много дечица тръгват за първи път на училище. Кажете някакъв съвет за майките. Какво да гледат децата, каква да е стойката? Винаги в началото на учебната година се правят профилактични прегледи. И трябва много по-близък контакт между родителите. Вече се въвеждат училищни лекари. По-рано ги махнаха, сега се въвеждат. И въпреки, че не е болезнено, не е тревожно, те трябва да се разтревожат и да вземат мерки за правилната стойка. Каква трябва да е тя? За какво да гледат родителите? Аз съм майка и детето ми след няколко години ще е в първи клас. Аз няма да знам какво точно, как трябва да стои, добре ли е да носи чанта с през рамки тип раница на гърба си, не е ли добре? Както сте седнала сега по такъв начин. Да няма допълнително изкривяване. Не, то ще бъде с движение, но да няма прекалено навеждане, прекалено изпъчване и особено пък остата с кипосколиозата. Тези чанти, с които ходят всички деца, тораници на гърба, добре ли е? Добре са, да. Добре. Не е хубаво чанта само на едното рамо, през рамо, тежка чанта. Тя колко с тежка не е. Трябва да ви кажа, че дечицата днес носят доста неща в чантите си, така че не е така доста тежка, даже за първолаците. Нещо пропуснахме ли важно да кажем? Генерал Колев, тъй като му пращат до наборници изгърбени, искаше това нещо поне при момчетата да го сложи. Защото има масови освобождаване от казармата заради гръбначни изкривявания. А като заключение ще кажа, че профилактиката е най-евтиното лечение и най-доброто лечение. За това трябва да и обърнем внимание. И обществото трябва да се замисли, да. Благодаря ви за това гостуване. Успех ви желая.